Няма да повярвате кой ме беше полазил днес профила във Фейсбук този път. Тук един бобър, лакал ми целият TikTok, там писал под всеки коментар: ти този лаптоп го взимаш за ери колко си, продаваш го за ери колко си. Той знае аз на колко ги взимам. Нервирах как ме изманипулират хората, като бръмчал се тук, те гледам, сърфирвам. Шано Комс, истината в интернет. Или как? Аз мога да съм честния измамник, а моите хора не са тъй като мене. Те са реални и легални. Егори. Лаптопа като го поръчат. Бъбълче, кашонче, гаранционната карта. Той е честния измамник. Наполове го погавам прозрачността при... Здравейте, другари! Малко съветска стока, съветско представяне. Що съм те или? Маля, кувам вас всичките интернет отрепси ще ме излекувам, бе. И приложенията, като ще направя всичко българско. Честит национален празник на всички другари, сънародници и всички българи. Бега, наркоман. Шано, наркомано. Честният измамник, както той сам се нарича, който не знае за какво става въпрос и е нов в канала, нека последва там да намери едно клипченце, пише Шано, за този колега в кавички, който много се дразни, че Тоневски продава лаптопи и писал, ти си такъв, ти си анакъв, трето, пето, десето, ще пропее като пиленце, че ти ги взимаш за 100 евро лаптопите. Не, за 50 евро ги взимам, приятелю, не за 100 евро. Кой е Шано? Колко пъти да ти казвам, Тоневски, да спреш да правиш боклуците известни. Вземи то с шамар. Съжалявам, приятелю, връщаш се в кофата. Но защо, Тоневски? Аз съм Шано, честния измамник. Ти нещо такъв. Нищо не мога да направя, съжалявам. Така, приятели, наистина спираме да правим боклуците известни. Пускам тук един бърз анонс за работните станции в Юджицу. Изкупиха се за 2 дни точно, но пък има други станции. Посетете сайта, разгледайте, обадете ми се на телефона, ще оставя координати след това клипче. Това е първият анонс, а вторият анонс е за групата на Пловдив. Моята група, който е от Пловдив и не се е присъединил, бързо в тази групичка. Вече сме почти около 80 000 човека, може би и повече, не съм гледал. Има си администратор там. Ще въртнем една бърза томболка, защото пускаме ние игрички за качки и някой може да спечели камера с кабел и с карта памет. От миналата седмица са готвим, обаче се не остава време. Обща стойност около 60-70 до 100 евро, според зависи от картата памет и от удължителния кабел. Самата камера Лулу всеки може да си я закупи от нашия сайт или тук на място при Тоневски. Тя струва 32-3 евра. 30 евра за мои последователи в Facebook и в TikTok. Камерата е супер. Има си гаранция 2-3 години, въпреки че издържат много повече. Тези, които съм се окичил аз около мене, вече 5-6 години не са мръднали в този ми офис. Сега ще ви покажа също и друго интересно. Може да се гледат през лаптопче, през телефонче. Ето е моята осанка тук зад бюрото, така да се поклата. Може да се гледа през всичко. Има и двойна камера, тя е малко по-скъпичка, около 60 евро. Камера Лулу, топ качество. Професионална камера, само че за домашни условия, както би казал някой, даже става и за всякакви. И за външни, и за вътрешни. Продължаваме с томболката. Върткаме се едно колелце и един от тези, които са отговорили под една снимка, кое е мястото в Пловдив, ще спечелят тази камерка с кабел, с всичко, както се е по реда. Върткаме томболата и ще тагна, който е в самата група. Така, ето знание, колежката прилежно така ги е записала, доста са, над 200 човека мисля, че бяха отговорили, от които почти всички правилно. Взимаме и копираме ги сега всичките, Ctrl и А и Ctrl и С, който не знае, Alt и Tab и пускаме тук в колелцето. Ето ги. Всичките калпазановци, чакайте само да ви покажа, всичките калпазановци сега в момента са копирани и пуснати тук. От тук нататък какво правим? Пускаме да си джурка колелото и честито на печелившия.
Деси Найденова. Сега ще я намерим, ще я тагнем. Десито Найденова и тя печели камера с кабел и с карта памет. Честито, Деси! Затова също, че си в групата на Пловдив печелиш камерка и че си участвала правилно в томболата. Ето да оправим прическата. Така. Как можеш да си я вземеш? На място тук Лазово Войвода 5 сервиза и магазина, или може да се обадиш, ние да ти я пратим, ти щом си от Пловдив, може да дойдеш на място, може и ние да ти я докараме тук в рамките на града. Не е никакъв проблем. Смирненски, Кичука, навсякъде сме ние. Това е, скъпи приятели, така само да се отдалеча, за да ми гледате осанката отдалече. Следвайте групата за томболки, следвайте ми канала за други томболки, там пускам и лаптопчета, нали знаете за какво става въпрос, чантички, мишки, разни тропически плодове. Стана дълго видеото, така че приключвам. Бъдете здрави! Това е най-важното, трябва да сме здрави!